Здравей, прекраснице! Я кажи сега, как се казваш? Мамо, как се казва тази хубава красавица? Кажи, принцесо, как се казваш? Мамо? Мишел? Ти принцеса или фея помощничка си? Я кажи сега. Искаш ли да направим една магия? С тази пръчка Май е вълшебна фея. Май е вълшебна, хубава, красива фея. Ти ли, мамо, превърна тази каляска от тиква в каляска? А? Разбира се, че тя. С тази вълшебна пръчка кой друг би могъл да го направи? Я сега да направим, я сега да накараме ето там принца. Виж го, принца. Ще махнеш. Виж, сега там. Махни, мамо. Я го привлече вниманието. Виж как се усмихна принца. Ще ходим ли на бал да танцуваме? Магия, мамо, направи.